четвърта. Искаш ли да я крадеш ли, ако кажа? Още ще става, не знам. Ако ще да кажа, не става. Морджи! Баща е ния дама. Но той баща е... А, тя четвърта е за баща й. От журито една специална награда към младо семейство. Дай Боже здраве и много деца.